Здравейте отново, пак сме заедно. Днеска Иван е моят оператор. Здрасти, Ваня. Здрасти. Така, днес искам да представя един фотоапарат DSLR на Canon, а именно 70D. В началото на юли Canon представяха поредния фотоапарат от тази серия. Апгрейд обикновено малък спрямо от предните модели. Поставяне на поредния номер, в случая 70D спрямо 60. Но за разлика от друг път, този фотоапарат наистина има нещо революционно, а именно сензора. Това, което те в продължение на близо 5 години не променяха в своите фотоапарати с кроп сензор. Основният проблем при заснемането на видео с съвременните DSLR е именно работата на автофокусната система по време на запис на видео. Интегрирането на този вид автофокусна система с фазова детекция в сензора е една от най-важните и най-съществени крачки, които всички фирми, производители на DSLR се опитват да направят, за да могат да дадат на всички свои потребители пълнофункционален, освен фотоапарат и видеокамера, кинокамера, казвам дори. Какво именно се е случило като революция в този фотоапарат, според мен? А именно, този сензор е като резолюция на изображението е само малък апдейт, бих казал. От 18 мегапиксела в стария сензор, така дълго експлуатиран от Canon, вече са станали 20, които се ползват за снимане на изображение. Но съществената разлика е в това, че този сензор е съставен от 40 милиона фотодиода на практика. Тези 40 милиона фотодиода се ползват като двойки. Всяка двойка образува един пиксел от изображение. Защо е необходимо да се ползват два фотодетектора за всеки пиксел? Причината е, че по този начин Canon успяват да дадат тласък за развитието на своята автофокусна система с фазова детекция, която е интегрирана в сензора, основния сензор, а не с отделен сензор. Как се получава това нещо? Когато имаме два фотодетектора, по-точно Canon имат възможността да направят един от фотодетекторите да е чувствителен към светлината, която постъпва от обектива, но само от лявата, примерно, част от обектива, а другият фотодетектор към другата част от светлината, която постъпва от дясната половина на обектива. По този начин, всеки един пиксел реално има чувствителност към направлението на светлината, която постъпва от обектива, което е много важно. Тази чувствителност дава възможност ние да определим разстоянието до обекта много по-точно, отколкото когато ползваме, примерно, контрастна детекция, като и в другите системи. Не, че до сега Canon не ползват такава система с фазова детекция, те го ползват с интегрирана фазова детекция, но за функционирането ѝ се маскира половината пиксел и другата половина е чувствителна към половината от светлината, постъпваща през обектива. Както се досещате, това е свързано с загуба на светлина, деградация на изображение. Докато в този вариант на сензора, на автофокусна система, просто имаме пълно използване на светлината, постъпваща върху пикселите. Както обясних, половината пиксели работят за лявата част от обектива, другата половина за дясната част от обектива. По време на фотографиране информацията от тези два субпиксела, така да ги наречем, се обединява за изображението, така че деградация в изображението не би трябвало да се получи. Ако това наистина е изпълнено по такъв начин, какъвто теоретически е описано от Canon, това било наистина един съществен прорив в развитието на по-нататъшната фотографска техника. Само си помислете какво би се случило, ако това работи толкова добре, както и една фазова детекция с отделен сензор, фотоапарат. Представете си, примерно, за видео ползваме сменяеми визори, които са електронни, примерно, с фазова детекция в сензора, в основния сензор. А когато снимаме фотография, се снимаме с оптичен визор, който няма никакъв влак, много добре виждаме нещата през него, с всички екстри, които са свързани с оптичните визори. Така, до момента има на практика една единствена система, която ползва фазова детекция по време на заснемане на видео.
Това са SLT системата на Sony. Ако тази система на Canon е близко или надявам се дори по-добра от тази на Sony, то означава, че Canon наистина са направили революция в фотографската техника. Защо? Защото Sonyската система го прави с загуба на 30% от светлината. Тези 30% от светлината се отклоняват, за да работи тази автофокус система. А докато при Canonската система, тук в 70D, тази загуба я няма. Това означава, че ние имаме с 30% повече светлина, която ще се експлуатира с по-доброто качество на изображение. Остава единствено да направим тестове, които да покажат поне как изглежда системата с фазова детекция, интегрирана в сензора на 70D, сравнена с тази, която е в 700D на Canon, която е с маскирани пиксели. Наредени са 60D, който няма фазова детекция, 70D с интегрирана фазова детекция в сензора от ново поколение и 700D с интегрирана фазова детекция от по-старо поколение. Сега ще демонстрирам по какъв начин се префокусират тези два фотоапарата по време на видео, заснемане на видео, от близък план към по-далечен план. Ето, Злати сега ще се включи. Контрастна детекция на 60D, защото той няма фазова за видео специално. За тази цел е необходимо да се приближиш, да видиш на дисплея какво се случва. Ето, пускам като начало видеото да заснема. В момента е фокусиран задния план. В момента Злати ще сложи на преден план нещо, което не е на фокус. И аз на 3 ще натисна спусъка на фокуса, за да видим времето за префокусиране. 1, 2, 3. Сега се префокусира. Злати, моля те да махнеш пак. Така, задния план. Пак префокусираме. 1, 2, 3. Така. След направените анализи от мен, на видеята, които заснех с фотоапарата 70D и 700D с стария тип
автофокусна система с фазова детекция, интегрирана в сензора. Моето мнение е, че наистина има съществено развитие на тази автофокусна система. И се надявам, че това ще бъде последвано и от другите фирми, като пример за развитие на DSLR-ите. Едно нещо само не мога да разбера, защо все още в фотоапаратите на Canon не се добавя така желаните от мен лично 50 кадра прогресив при Full HD. Имам ги единствено при понижена резолюция. Всички вече снимаме в Full HD. Просто не мога да го разбера това нещо. Но искам да допълня, като завърших, че наистина си е заслужавало тези близо 5 години работа върху този сензор, който са направили в момента, за да получим ние потребителите това наистина революционно произведение на Canon. Благодаря ви, до следващия път.